Давай. Здравейте, аз съм майката и надявам се да е момче. Здравейте, аз съм бащата и се надявам да бъде момиче. Чакай. Айде. Най-големия батко искам да е момче. Така. Ти, Ева. Аз съм голяма драка, мисля се е момиче. Ай, какво лам. Ти си за момчета или? Да. Той за... Айде. Аз съм първата братовчетка и мисля, че съм момиче. Айде. Срещу борощетките мисля, искам да е бебето момиче. Аз помислих, че ще кажеш момче. Аз съм батко, аз искам да има момче. Чакай. Бягай. Айде. Аз съм за момче, приятелското семейство съм на Таня и Фотко. Митко. Митко. Без за момче. Айде. Значи едно, За момче ли си? Да. Айде, махай. Ама той не Те? Добре. Аз съм братовчетката Най-чорлята. на моята бременната братовчетка и съм за момиче. Айде, Бълка, пътувай. Айде. Аз съм малката снаха и мисля, че момиче. Момиче. Чакай. Колко си за момичета? Чакай. Малко сте. Така. Аз съм първа братовчетка и мисля, че ще е момче. Чакай. Чакай да сложи. Тя има. Айде. Аз съм по-голям. Заповядай. Ти мисля, че е момче. Заповядай, баби. Бебито ми си розово. Бебито е розово. Бебито? Бебито розово ли? Момиче. Къде да момиче? Вече поняла момиче. Здравейте, аз съм таткото и мисля, че ще е момиче. Момче! Представи са кой си де. Братовчена! И мислиш, че е момче. Да, 100 на 100. Добре. Айде. че не ме чувам, така? Представи са коя си и за какво си. Аз не бяха тада. Братовчетка. Аз съм на братовчета, жената и мисля, че е момче. Я питай, Васил. Аз си няма да кажеш, защото мислиш, че бъде нали на Таня бебето. Мамо, каква се скрива си? Какво ще е? Момче ли, момче? Добре, айди. Аз съм бабата. Казвам ли? Давай. Заставам ли? Не, айди, казвай. Аз съм бабата и искам да е момиче. Добре, Айде, айди. майко, бягай.